Здравейте, аз съм Ясен Георгиев и сега ще правим база за данни. Точно така, ще правим клас, ще напишем клас, в който ще, с който ще можем да използваме базата за данни. Затова в System правим една папка Lips, в която папка Lips и правим класа DB, който ще ни бъде с namespace, mrest, наклонена черта, Lips. Ще си го създадем и нека сега в index.php файла да добавим един нов параметър, който ще се казва div. Нека да се казва databases. И сега тук ще имаме... ще можем да направим така, че да могат да се използват няколко бази с данни. И затова всяка една база с данни ще си има ключ и настройки. Нека към databases да кажем примерно default DB, примерно main. И сега правим databases, така се казва DBs. И тук сега започваме да ги пишем. Значи първото нещо ще ни трябва ключ, както казах. И ще ни трябва конфигурация на всеки един от тези, на всяка една от тези конфигурации. Какво ще представлява? Ами ще имаме драйвер, примерно MySQL, ще имаме хост, който примерно ето този, ще имаме юзър, ще имаме парола за този потребител. И ще имаме база с данни, примерно тази. Ще използваме PDO. PDO е страшна библиотека за PHP, която поддържа различни бази с данни. Поддържа MS SQL, Firebird, нещо с IBM, Informix, MySQL, Oracle, PostgreSQL, SQLite и така нататък. Използва доста така. Има поддръжка на доста добри, на доста драйвери, така да кажа. И примерно, ако пишем сега на MySQL, обаче се наложи да минем на MS SQL, няма да бъде много промяната в кода, няма да пренаписваме всички заявки, ще имаме съвсем малки промени. Една от промените ще бъде ето тук, това да го променим на MS SQL. И така. Нека обаче ето тук да сложим още едно, което ще казва PDO Options. Options. Хайде PDO Options. Хайде да е PDO Options. Което ще бъде един масив, в който тук ще имаме PDO. В случай ни трябва MySQL Attribute Init Command. И тук ще кажем това да бъде set names df8. Тоест, това когато се направи инстанция на класа PDO, ще изпълнява ето тази команда при изпълнението. Тоест ще казва, виж сега искам да работи в UTF-8. По UTF-8 е кодинг, който поддържа доста доста символи, така да кажа. И така, сега след като сме готови, нека да почваме да пишем кода. Първо правим, ако искате да си направим public function struct. И така, сега какво ще имаме тук? Ами, принципно, все още не сме решили. Но първото нещо, което трябва да направим, е да направим инстанция на текущия клас. Затова правим. Ами, сега ето тук ще се подава връзката и ще имаме една статична функция, която ще се казва connect, която ще приема някакви параметри. Но всъщност тя няма да разкарва, тя няма да не трябва, директно тук ще се прави нещата. Сега, тук казваме, първо нека да проверим дали конекцията, т.е. тази връзка е инстанция на класа PDO. Т.е. дали това е PDO обект. Ако е PDO обект, казваме, виж сега,
видео обекта ми ще си ми бъде тази конекция. След това продължаваме нататък. Проверяваме дали е масив тази конекция и всъщност дали са настройки. И ще кажем video data равно conf. Сега проверяваме нещо друго. Проверяваме дали е string конекцията и дали, нека тук сега да вземем config nrest get databases и проверяваме дали имаме config databases com. И в такъв случай казваме pgodata е равно на ето това, т.е. проверяваме, значи правим три проверки. Проверяваме дали това е PGO обект. Кой е PGO обект, ми директно си узнаваме това да си ни бъде това, което зареждаме. Проверяваме дали е масив, т.е. дали са настройки това. Ако са настройки, казваме ми към PGO data, дали тези настройки ще задаваме. Проверяваме след това дали ето това е string, т.е. дали има от ето тези неща. Ако е, ами супер! Него ще ползваме. А в противен случай просто ще ходим някакъв exception, който ще кажем invalid database connection. Нека да се дадем connection с error code 500. Тя. Не сме готови напълно. Проверяваме и други неща, които тук проверяваме. Първо, нека примерно тук в users да видим, ако е равно на new, ще направим ето тук сега ще правим това да екстендва примерно някакъв app наклонена main class, да кажем, да се казва PHP клас, така main class, който ще бъде app. Тук ще кажем само protected свойство ще има това нещо protected function, примерно get deep. Тоест правим да имаме един базов клас, в който, нали, примерно базата ми издание да бъде там. И сега какво правим? Ами правим следното. Правим this db, това ще се казва просто db this anyway this db, примерно хайде за сега до тук. И сега, най това какво прави, тук му даваме едно private, което ще се казва DB, което ще бъде ново. Сега, правим така, че ето тук трябва да направим връзката с базата с данни. Какво правим? Ами, примерно му казваме this DB е равно на new DB примерно main. И сега в нашия случай, всъщност е това default database, няма да ни трябва, просто ще бъдат ето така database връзките. И ето тук това нека да го разкарам. Какво ще стане? Вече трябва почва да хвърля грешки около взето. Using this, n, no, така, бла, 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 бла. Това е защото нямаме всъщност да, това е така, защото всъщност нямаме инстанция на това нещо, затова нека бъде private static protected static function, но да кажем self tv, сега вече би трябва да бъде main class online main
ето, сега си казвам гето заради нещо си. Ако се опитаме да заредим някаква несъществуваща, нали, конекция, то ще ни хвърли exception и малко ще се повчупи, нали? Защото тук трябва да кажем и set, за да не се чупи брутално. И ако сега ще се хвърли exception, невалидна връзка с база данни, еди къде си, еди кога си, и всъщност тя работи общо за тази проверка, нека се даде мен. И сега правим едно статично свойство, което ще се казва video. И ето тук правим проверка. Ако ако имам video data и нямам video object, т.е. проверяваме дали ето това имаме, т.е. правим проверка дали имаме само данните, нямаме все още инстанцията на video обекта, то тогава казваме ми video обекта ми ще бъде равно на new video и сега тук правим някакви си проверки. Тя, нека да зададем някакви, ще се наложим от някои такова да зададем дефолтни стойности. Сега, правим проверка дали в video data имаме driver. Или всъщност не, то директно трябва скрещим да следим тези неща. Съм казвам video data, driver, така, след това host равно на video data. Ето по този начин хост, не така, хост, да, след това точка и запетая, после му казваме dbname равно на video data dbname, след това си му казваме точка и запетая всъщност dbname, то бяха тук, след това почваме video data db user video data db pass и след това проверяваме проверка сега тук. Ако има video data video options, то тогава си връщаш video data video options, в противен случай ми връщаш празен масив тук на това и общо зато като гледам сега вече сме готови, тази скоба не ми трябва и нека сега да ми гледам video обекта video object, да, сега ще върна някакъв XML от парсването грешка. Undefined variable video object. Така. Видим сега. Undefined host, защото е DB host. И ето, ние имаме вече създаден video обект. Ако сгрешим обаче с данните, например, друго. Директно веднага на момента си хвърли exception, could not find driver, на линия еди коя си, еди къде си, си казва, кой баш се чупи. Сега ако направим някакви грешни данни, пак трябва да си хвърли. SQST, так се задинай, бла. Ами вече всичко така да ви кажа, вързваме се. Сега остана да запазим конекцията просто към ето този, ето тази, ето това свойство и сме готови. Сега, тук направихме self-db, примерно сега да изпълним някакво query, примерно select all from users. В момента, нека тук да си връщаме db, за да можем да изпълняваме ето това. Тази стрелка, за да можем, трябва
Ето това да го имаме, защото това връща ето този клас. Ако не го връща, ще върне някаква грешка. И сега. Нека го направим. Следващите методи public function query. Значи, ще направим public function query, обаче трябва да направим те наречените pair statements public function pair. Сега, тук ще имаме query, ще имаме параметри, които ще подаваме, и ще имаме video options, които ще искаме да подаваме. И тук просто правим още едно свойство, което ще се казва statement, което за сега ще бъде null. И казваме this statement ще бъде равно на this video pair query video options. И така, в момента правим тия методи, за да ни бъде по-лесно да работим с тях. Нека ето тук да върнем return this. При pair, ето тук също ще връщаме this. Значи това го връщаме, аз преди малко ви казвам, не знам дали не разбрахте. За да не пишем пример, ето така, db равно на self db, след това да пишем db при pair в случая или select, бла бла бла, и след това, нали, това да бъде в стойност query, и след това да имаме query, примерно data равно на query execute, ама после пък data да бъде после да взимаме, нали, в данни и така нататък. Вместо това да го правим, да можем това с един ред да си го напишем от всяка query, и примерно в случая ще ни бъде pair, след това ще имаме execute, и можем един ред тези неща да си ги напишем, и затова пишем return this. Точно return this трябва да бъде, за да върнем текущата инстанция. Тъм. Казваме this statement, после казваме this params равно на params. Тук нека и тя да си ги дефинираме. Private params. А ето тази долна черта, това е нещо стандартно в PHP, поне аз така знам. Когато имаме private свойства, те трябва задължително да започват с долърче, нали, долна черта. И ето, като имаме private пък методи, някъде има, те също трябва да започват с долна черта. За да не се чуете за кое е долна черта. И така, statement, params, ами, готови сме с prepare, сега execute трябва да върне грешка, че не съществува. Ще си направим execute, public function, execute, просто пак ще подадем параметри и ще кажем, ако, момент сега, ако имаме параметри, проверяваме ако има параметри, да си даваме параметрите на execute. И след това просто правим this statement, хайде, execute. То всъщност, момент, ето тук на statement просто да му задам, че се връща в видео. Ще видите за какво е това. За да ни бъде по-лесно да пишем кода, т.е. да имаме такова auto-completing. Video statement. Video statement. Ето сега this statement execute. И в случая, ето тук мисля, че трябва параметрите да подадем. This params.
тръгне. Супер, тръгна. Сега, нека да направим една проверка, защото вижте сега като направим някаква грешка. Ще ни хвърли А. Странно, не ни хвърли exception. И това трябваше. Ето видим, ето така да направим. Трябва да направим, да взимаме грешките, текущите грешки. Print this statement error code. Я да видим дали връща в момента нещо. Връща 4200. Значи имаме някаква грешка. Я да видим error info. You have an error, бла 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 бла. Значи, сега, нека да направим ето тук една проверка. Ако имаме statement error code, той не е равен на 0, защото ако е 0, означава, че нямаме грешка. Обаче, ако имаме грешка, правим следното. Хвърляме exception, с който казваме тук video statement error. Ето error са на error handling, ето това мисля, че ни трябва. Video statement error. Така. Ние така, просто ще му дадем ето тук атрибут и си ни хвърля exception, ако има някакви грешки. Video attribute mode sandwich. Хайде, какво стана? Това е риска да се със. Гледай се. Атрибют error mode трябваше да бъде. Атрибют, хайде! Разгиле. Error mode exception, сега трябва да хвърли exception. Не. Сега си хвърли exception, че класът хвърли грешният exception обаче. Сега вече трябва да хвърли коректният exception, че имаме грешка в кюарито. Страхотно, не би да се заби. Имам още по-хубаво от това. Ето, сега си хвърли exception, че имаме грешка в кюарито. Така, тъй като урок стана малко дългичък, оставяме останалите неща за следващият урок. Ще довършим, ще направим основните методи. Ще ви ги обясня, ще ги напишем и така, до следващия път.